Здравейте, приятели! Аз съм Или. В днешния видеоклип ще ви покажа моята нова придобивка на Monster High. Съжалявам, че съм разопаковала списанието и да, нека да започваме. Ето така изглежда списанието. Това беше наградата. Ето така. Всичко беше сглобено, но аз за нещастие го разгубих. После ще ви покажа. Ето така изглежда списанието. Хоп, хоп. И да, има доста дълъг комикс и да. Има тази задача, има много просто интересни неща за мен. Може да са малко бебешки и да. Ето. И да. А когато отворих купчето, имаше ето това нещо, което се къса и става като картичка. По същия начин ето тук. И да. Ето го е купчето. Наредил съм само една картинка. А иначе бяха всички наредени. Тази, просто е трудно. И да. Има ето такова. И да, картичката е така изглежда отзад и да. Приятели, това беше в днешния видеоклип. Надявам се да ви е харесал и да, ако ви е харесал, дайте палче нагоре, абонирайте се за канала и да. Чао!